Спокойно ще ви се мърда малко. Сега за информация на родителите. Прието е, когато присъствате на уроци, открити уроци или въобще на репетиция по български танци, тъй като в началото и в края на всеки един час или на всяка една репетиция се изпълнява поклон към вас, а вие съответно уважавате изпълнителите, като станете прави. Ja, der ist nicht mehr. Лоб,